Намираме се във Велинград, където за първи път се проведе фризьорското събитие Барберия. То е с благотворителна цел и срещна 22-ма от най-добрите български фризьори. За първи път се проведе състезание за мъжка фризура във Велинград. В него участваха 22 фризьора от цяла България, 55 модела и над 150 госта. Събитието носи името Барберия, като част от журито беше известният фризор Асен Налбантов Налби. То се проведе с благотворителна цел, а участниците се състезаваха в три категории. Идеята ми се роди благодарение на това, че обичам да правя някакви благотворителни неща, да кажем. И също така хода по доста такива места в чужбина. Да кажем, че крадя малко опит от тук, от там и викам, що да не го направим и в Велинград. Нали? Тук е все пак спа столицата. Както виждате, и доста хора са се събрали, за да опитат и да пробват своя шанс. Вие казахте благотворително събитие. За какво се събират средства и по какъв начин? Ами за болните, че се събират средства, обаче няма да влизам в драма, нали? Защото много от хората тук съм забелязал, че обичат просто да говорят, нали? Да изтъкват това като първо място. Обаче аз ще замълча и просто след това мога да ви информирам, когато вече всичко е уредено, купено и направено на тия момчета и момичета. Организацията на такова събитие въобще трудна ли е? Ами не е лесно със сигурност. Като за начало свързването с хора от други държави, за да може да се организира дата, в която и те да са свободни, да се организира и самия състав, който виждате зад нас, та изобщо не е лесно. Известният фризьор Асен Налбантов Налби също беше част от журито. Тази година за първи път във Велинград се организира такова събитие. С какви впечатления останахте до момента? Първо искам да благодаря на организаторите. Всичко се движи много яко. И най-важното нещо, в най-якия град Велинград, обстановка, природа, просто много добре се получават нещата. И другото, което е най-важно, толкова желаещи има тук в близките градчета, навсякъде са събрали млади таланти, така че е доста интересно. По какви критерии оценявате самите дисциплини, така да го наречем? Да, те са три дисциплини. Имаме категория фристайл, категория брада, която в момента тече, и категория fast fade, нали, по-бърз fade. Критериите, по които ги оценяваме, е първо техника на работа, самочувствие на сцената също е много важно. Оценяваме не само косата в категория фристайл, ами цялата модна визия. Дали имат цветове по косата и така нататък. Разбира се, съобразяваме с последните тенденции и последните модни тенденции. А труден ли е избора на победител? Мисля, че това е най-трудната задачка, защото, примерно, аз вече съм браснар от 25 години и много хора ме питат: е, ти вече не участваш, ти си в журито. Много яко, викам. Не бих казал, че е много яко, защото да си жури е доста по-трудно. Много ни е трудно да дадем оценката на някои от участниците, защото всички са много добри. Всички са много добри, с желание. То се вижда, когато човек се е подготвил и е дошъл на сцената.